Здравейте, хора! Надявам се всичко да е почнало. И така, хора, познайте какво ще правим. Try not to love challenge. Да, хора, с ски фейлове. А сега, дали ще може да издържиме или ще се пръснем от смях? Какво ли ще се случи? Първо, искам да се абонирате. Този го изяде просто. Каски на хоризонта! Вече не ми забавно. Съжалявам, хора, сменявам в видеото, защото това даже хич не е забавно. Съжалявам, хора, това ще е забавно. Хора, независимо какво става, на мен ми харесва как всички имайте ли предвид, че това са на английски видеа? Това независимо какво ще се случи, това ми е супер забавно. Това беше брутално просто. Имайте предвид, че снимам с дура корова. Този сигурно не му е било смешно. Хора, няма да си представя колко ми е смешно сега. Той как направо го изяда снега. Направо го изяде. И аз поръча за закуска. Кегла номер 1. Добре, ти си про. Ти също си про. Ти също си про. Ти също си про. Ти не си про, ти си нуп. Nee, wie maakt die voor? На мен не ми е смешно, хора. Вие стера ли ще направите по-точно? Че малко ми... Водни ски, хора! Хора, това го признавам. Това го признавам.
На мен вече не ми е смешно. Този поводял ли е или... Не знам, хора. Поводял е. Just send it up and jump straight up. Да, хора, поводял е. Палачинка на пистата! Пазете се! На този човек, който записва, може да му е смешно. Но на мен не ми е. Чекайте малко, хора. Бърдваме камерата ето насам. Си да не си скънки! Аляко. Аляко. Какво става, пичове? Това го признавам. Разсмяме. This way, mate. Behind me. They're behind me. You go in front of me. There's a big hole here, mate. So. Sick, mate. Fucking sandwich cave, sick as fuck. Добре, човек, хващай гората. Oh shit! Спри да псуваш. Да, човек. Да, хора, които гледат това видео. Чухте го. Палачинка номер 1. По-скоро не палачинка. Баница номер 1. Този е нов от всякъде. Хора, това няма да е за сега. Ще видите. Сега, кой да избереме, Чакайте. Е, това ще избереме. Тък му на IDBG сам филм. Знам, че ще е много трудно. Искаш само да си го снимаш това видео? Искам сам да си моят канал. Аре, Че клумам за не бе, нищо. аре, ти си го сам. Аз не искам. Здравейте хора, аз съм Християна. Аз съм Сърдивко. Аре, бършо. Ай, Здравейте хора, аз съм Християна. аз съм Ивайло. Това са Бухло и Бухла. А ние сме Айде БГ. И днес решихме и ние да бъдем тренди. Тренди сега. Абе, цялата работа е, че ще правим това е една Love Challenge Mad Lips Edition или Mad Lips. Кое е правилното? Сета. Помолихме ви преди няколко дни да качвате в Mad Lips видеица с хаштаг IDBG, в които да се опитате да ни разсмеете и днес ще видим какво точно сте направили. Аз видях, че вече има 700 кусур. Добре. Повече ли са? В началото бяха 3. Имаше 3 преди да го обявим. Сега Ще са... дали ще съберем 200? Да, между другото. И сега малко се вътрихме. Няма да можем да гледаме всичките по обективни причини, защото това видео е хубаво да не става повече от 45 минути. Но ще се опитаме да намерим най-смешните и да видим дали ще успеете да ни разсмеете или ние сме железарки този път. Защото сега винаги сме се размивали. Преди да започнем, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате и да ударите чанът. Също така можете да си купите От нашия мърч. с какви хора бачка, много подходящ за този случай. В крайна сметка, защото аз видях някои от Mad Lips видеята и да, с какви хора бачкам. Да. Между другото, бройте резултата и накрая пишете в коментарите кой се разсмял по-малко пъти. Защото ние сега не мога да се гледаме взаимно, защото ще гледаме видео. Да. А между другото също така, последвайте ни в Инстаграм, защото много скоро ще направим предизвикателството Инстаграм последователите ни определят деня. Съвсем скоро. Да, така че последвайте ни там, ето го нашия Инстаграм тук и изберете какво да правим. Точно така. Мамо, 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 мамо. Кажи, само айде БГ. Добро. Ти не си гледал Family Guy. Гледала съм го естествено, заради това ми стана смешно. Мен това винаги ми е супер смешно Family Guy, винаги когато го видя супер много се смея. Добре, аз се държа. Окей. Това май няма да го слагаме изобщо. Това, ако го сложим цялото, ще е в... Добре, кой иска да снима с Бухло?
Защото ще говорим звездата на канала. Това си е звездата на канала, ние за нищо не ставаме. Така е. Ай, никой не се размива. Да. Харесва да айде БГ, а? Хубаво. Ще играем ли? Ще играем, добре. Готови ли сте? Едно. Гледайте айде БГ. Класика в жанра. Класика в жанра. Say hello to my little friend! Добре. Уважаеми пътници, вие пропуснахте новото видео на Айде БГ. Добре. Ще гледаме Айде БГ до края. Нали скъпа? Как ще ти разбира? Ти Това обаче- беше много добро. Въобще не издържаш. Просто ми става смешно. Това беше по-яко. Добре, усмивката не знам, броим ли я? Аз мисля усмивката да не я броим. Чакам да защото ти отговоря. Аз не ми... Да. Да, не ме чака да ми договорят хора. Все така. Аз мисля усмивката да не я броим. Приключването, мама. Влизам на колата. Въводи това в Аз младост. постоянно се смея. Аз- Хора, за малко майка ми взима кол и ще затвори Try вратата. not to loud. Гей са смя. Маймунки бръст. Айде БГ е най-така на България. Оказа, ами да нещо, че прега се огледа баланс за една година, ма се тъпи. Слушай сега, кучко, само за Айде БГ няма го ще разбрат. И е загеш. 150 хиляди. Не 100 хиляди. Заедно, да. Айде, ви не струва. Ти не струваш, бе. Това е добро. Супер смешно ми е това, независимо какво се говори отзад. Как бабата направо му разказва играта. What? Джейсън в Mad Libs. Сега ще питам, бе. Ох, майка ти черна. Знаеш кои са Айде БГ? А, знаеш ли кои? Да. Утре Ивана ще дойдеш да направи на пасет. Утре ще останеш на пасет. Ай, укусите. Добре, как е, ти имаш някаква болест в Утре Иван ще виж да направи на пасет. А, Много добро. Не мога, защо гениално, гениално. Ивана ще дойдеш да направи на пасет. Утре ще останеш на пасет. Ох, да. О, пак с тия кози. Пак с тия кози, съжалявам хора. О, майко мила. Продължаваме нататък. С най-популярните. Да, сега ще видим кои са с най-много Ще видим гледания най-много. и... Кой знае Християна и Ивайло? Кой знае Бухло? Бухло. Нещо да кажеш? Ти си звездата майка. Не, той е звездата баща. Да, Бухла е звездата майка. Вие гласувахте между другото Бухле мъж. Аплодисменти за Бухле, че е истински мъж. Всички бегета да се съберат! Много е! Не е Ама зле. и пари държаха. Разбираш? Си Така ли? купуват мърч. Не. А, да, наистина. Ми купувайте, бе, няма проблем, бегета, купувайте мърч, купувайте, помагайте на канала, пък и мърча е хубав. Но това не е истинска коза, той се прави на коза. Да. Издържах. На Панама, така, на Панама отвътре, обаче. Гледаш Айде БГ. Ще ги гледам. Няма да гледаш Айде БГ. Ще ги гледам. Няма да гледаш Айде БГ. Ще ги гледам. Често пъти това се случва с родителите, нали? Я напишете в коментарите има ли родители, които забраняват да гледат Айде БГ и YouTube като цяло. Да. Кажете, кажете. И ако има, претете им някаква наша класация да видят, че не сме лоши, свестни сме, гледаме да учиме на някакви готини неща хората. Нали? Тук ще разбрах. Ще влезе Бухло. Как пишеш ти е много смешно, я пусни.
Представяш колко е записал в тях. Телефона. Какво правиш, бе? Влиза родителя, бе. Я по-тихо има работа от съседната стая. Как го наричат? Много беше готино това. Между другото, звучи малко като коза. Иди, покажа да го поблъскам. Наистина ли искаш? Не, Ивайло трябва да стане по-добър на FIFA. Наистина, Ивайло трябва да стане по-добър на FIFA. Наистина. Добре. Не, ти си добър, Робич. Си много добър. С нощи спечелих един турнамент. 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 Един турнамент. Спечелих с Байерн Мюнхен игра. Ти спечели? Спечелих 4 мача, бих и взех купата. Браво! Взех EA Shield. Браво! Ето, виждате ли, че Ивайло не е толкова? Ще стана по-добър на FIFA 19, където 19 се надявам да мога да направя поредица. И аз се надявам. НДБГ повече няма да качват видеа. Това беше толкова мило. Миличкото. А знаете ли какъв е оригинала? Това е изядох ти всичките Хелоуин кенди. Да, вярно. Между другото ти имаш Mad Lips. Християна има 2 херпеса на устните. Mad Lips. Кой ти е любимият отбор, моето момче? Тим Бухло. Благодарение. Да те попитам, кой е най-добрият акчон? Вие казвате Ивайло от IDBG. Мицака, ти да мълчи, бе, пикло. Много кефи, тежък. Я пак. Мицака, ти да мълчи, бе, пикло. И ти е супер актьор. Добре, това ме геби. Чакай, спи колата. Боже, мили. Боже, града. Спуснахме видео на НДБГ. Казвате се, всичко за НДБГ правя. Това е много яко. Как се А ме това знаеш колата? какво е? Това е онова момче в Инстаграм, дето се включи на лайфа ни и се облече нашата тениска. Иван. Да. Здрасти, Иван, ако гледаш. Жив и здрав. Сега ви питай. Кой се е абонирал за IDBG? Окей. Кой се е абонирал за IDBG? Да ви кажа, дори само той да се абонира за вас, пак ще ми е много окей. Не знам, че не ме бият някъде на улица. Сякащи. На края на историята Павел от IDBG живя. Сяк. Много смешно. Хубаво плешивявам на 32 години. Голям смях. Дайте да се поздраваме на плешивата. Типа си много хубав. Само IDBG. Само вилата. Сега те майката. Вената е супер. Абонирайте се за Вената, който не се абонира. Можем да правя клип в YouTube и мисля да стане известен като IDBG. Гавър с Уитни. Направо.
хора, това беше нашето видео. Дано да ви е харесало. Всъщност вие го направихте това видео, а не ние. Цялото съдържание, което видяхте, вие сте го направили, вие сте го хаштагнали с IDBG, за което супер много ви благодарим. Да, благодаря на всеки един, който си направил труда да качи видео в Madlibs и който се опита да ни разсмее. И въобще много сте яки. Много са сладки видеята, много благодарим за тези комплименти, за това, че толкова подкрепяте канала. Хора, благодаря, че гледахте. Аз съм... Знаете кой, няма да казвам името. Пишете долу в коментарите, ако се сещате. Аз съм... Знаете кой? Аз... Знам, повтарям го 10 000 пъти. Аз съм този, който ще пишете в коментарите. И аз бях този.